следващият остър завой надясно. Това е вътре в завода на Рено. В Руан, под Руан. Как се казваше селото? Клеон. Клеон. Це. Само че аз не виждам тук са... Следващият десен завой. След това завийте надясно. Страшно много коли има на работниците. Обаче не мога да разбера. Леки коли ли правят тук, камион или... Вземете следващия десен завой. Това ми се са нервица, не знам какво тук е. То с колелото, как ме гледаше странно, че държа камера. А, за камиони, за камиони, като гледам тук, като жуска. Всъщност, кой знае какво правят в тази фабрика, да идея си нямам, то ме води пред мене. Ще видим къде ще товара. А, тук... Ай, бандата, не гледат камерата.